Господин Керкес, още веднъж добре дошъл в ЦСКА. Да започнем така. Когато напуснахте Ботев, казахте, че искате един ден да се върнете в България и да станете шампион с български отбор. Да. Виждате ли това да бъде отбора на ЦСКА спрямо това, което виждате с идването в ЦСКА? И на всички добро утро. Видим так нещо, али аз на този момент съм у голем клуб с големи целеви. Всички знаем какво значи ЦСКА за български футбол, какво значи ЦСКА за Балкани и Европи. И аз съм спреман и подготвен да работим, да даем всичко от себе, да дойдем до този цели. Тъй като Павел Нога беше доста така административно коректен, може ли вие по-конкретно да кажете каква е целта, която ви поставиха ръководството за този сезон, тъй като не стана ясно поне от него? Аз мислим всички знаят кои са целеви на ЦСКА. Аз не трябвам да говорим нещо специално. ЦСКА е ЦСКА, са този трофей, този фенска маса, този история. Нема какво да кажа. Сигурно не че буде лесно. Много години без трофеи, али всички видим ту всички амбициозни хора, верую у този целеви. Треба, аз първо мислим, трябва да подготвимо jedan силен отбор, какво история е ЦСКА фенови искaju и работа сваки дан. Не може нищо од jedan дан на други. Сигурно треба време, у футбол нема време, али за мене прво и основно е одборни дух. Тим да буде подготвен добро и сигурно искамо качествени футболисти да подигнат ниво на отбора. С оглед на това как изглеждаше ЦСКА, особено в края на сезона, миналия сезон, хората казваха, че трябва да има много сериозни, дълбоки промени. Колко сериозни проблеми трябва да има в отборен план, в футболистите, които притежават ЦСКА, за да се случи това, което всички искат? Аз мислим, да, било е проблема, резултати последни 2 години не се влиза Европа и сигурно то не е добро за ЦСКА. Да, не може всичко да се смени на jedan дан. Evo, mogu da dam primjeri koje je moj direktor dao na Paris Saint-Germain. Koliko godina se investira, koliko godina se smeni futbolisti i na jedni moment dođe този trenutak koga vidimo всички как Paris Saint-Germain igra. Ако мислите да сменимо сега за този малки период всичко и да направимо отбор koji може да игра силен футбол, то нема нијан отбор да направи. Треба ступка по ступка, степ бай степ, крак по крак да се направи. Прво този футболисти, моја работа и на мој тренерски штаб да подготвимо да този футболисти кои имају индивидуални квалитет да буду подобри и казвам са некој број качествени футболисти кои дојду тука треба да подигну ниво и да е ЦСКА на следеќи сезон подобар него како е пред. Докъде стигнахте с селекцията? Парис Сен-Жермен първия сезон все пак спечели титла и купа във Франция. Примерно не е много добър, ЦСКА 2 години няма нищо. Виждате ли някакво качество в тези футболисти, които могат да го повдигнат? Аз виждам, а сигурно загубили сме неки футболисти качествени, трябва да дойду, да казвам по-добри. Казвам, има квалитета, индивидуални качество, али да се нещо направи, да се доđe до високи ciljevi, трябва да се има отбор. Отбор koji всеки дан има исти цел, всеки дан работи трудно и за този циль всички заедно. Видим амбициозна хора тука, от президента до всички, много промени и знаем, нема време, специално ЦСКА нема време, ali сигурно веруем у този циль и не би бил тук да не веруем. И все пак да се върнем към селекцията, понеже попитах това означава ли ще има мащабна селекция или не чак толкова мащабна, а на квалитет ще се наблегне? Хора от клуба која работи на селекцията работи. Знаете, от момент kad се не влиза Европа, многи футболисти отказали да дойдат тука. То е истина.
Аз сум сваки дан на врска со директори и скаути и гледамо, неки су поблизи. Не мислим да е хубаво да буде многу смени. Да доведемо тука 10 фудбалисти и след еден месец стартирамо шампионат. А на позиција кој видимо да треба на този момент днес, казвам, този седмица, очекивам да дојду неки фудбалисти и да сме у Словенија, ајде да кажем, на 70-80% са селекцијата. Павло Нога каза, че е избирал измежду 46 треньори, вие сте 47-я с вас. Да. Как се чувства Душан Керкес като човек, който е преборил 46 треньори? Аз не мислим на този момент. Аз съм тука и, како казва мој директор, финални избор е поважен. Не мислим на тоа, сконцентрира сам, фокусиран на работа и да идем всичко од мене за цилеви и за ЦСКА. Знаете как бяхте изпратен от Ботев Пловдив с аплодисменти и така нататък? Ако отбора обаче в елита, първия ви матч ще бъде именно срещу тях, има ли място за емоции? Сигурно има место за емоција, сам професионалец и аз кажам, уважавам много хора на Ботев, хора на Пловдив, фенови и искам да решим този ситуација, како сам казвал, не крием се од никој. Да, може бити да сам казвал на този момент по-емоционален и на този момент сам мислил, ако се тргвам чужбина и не мислим никог да обидам, како се казва? Обидим. И мислим, една фраза не може да промени всичко, как е било за този 2 години. Господин Керкес, какво се случва с Иван Югеров, който беше така обвинен от странични хора, че е правил нещо неправомерно, в крайна сметка не видяхме доказателства, реални доказателства, с които да се подкрепи това? Този Иван работи индивидуално, не с първи отбор и всичко друго от клуба ще те чуят. Знаете, че от този сезон има и ново правило, че трябва да има поне 4 българи. Ще се спази ли това правило от ЦСКА и това означава ли, че се трябва да търсите още български футболисти, които да привлечете? Да. Аз мислим от първи дан, когато съм тук у Българска, винаги говорим да всеки отбор трябва да има качествени български футболисти. Ви видите проектът на клуба ЦСКА, че строи един много модерен тренинг център и академия само за академия и сигурно треба време да то всичко буде и да на jedan момент повише български млади футболисти игрaju у први отбор. Има след jedan месец е шампионат и всичко ще знаете от клуба како се случи за този тема. Остава ли Делова в ЦСКА, защото се появиха слухове, че може да напусне? На този момент остава, аз искам да остава, али футболни трансферни период е дуг и всичко може да се случи. И нещо много важно ми се ще да коментирате, появиха се слухове, че Джеймс Ето не му се работи отново с вас. Говорихте ли с него? Има ли нещо вярно? Такива слухове имаше. Много съм изненаđen таки слухови. Може да питате Джеймса, да въпрос на Джеймса, аз мислим да... Аз съм първи, как се каже, меседж, порука. Първо съобщение, като съм подписал тук, съм добил Джеймс да е много среща съм тук. Аз и он имамо много специален однос, ali той зна с мене, мора да работи повише, по-добро, има качество и може да игра по-добро него този година. Андрей Йорданов приближава ли се до това да тренира на Панчарево? Не. Добре, има ли български футболист, за който може да кажете, че се работи по привличането му? Се работи, али не искам да кажем имена, след тога може да се поквари трансфер. Ако некој други чуе имена и по-добре да не говорим имена. А има ли футболисти от отбора сега, които вие не искате във вашия щаб през новия сезон? На този момент нема. Ще видимо след 1, 2, 3 седмици на тренировка како се случи, али ја винаги искам да видим позитивно от всеки футболист и на крај ќе видимо ко може, ко не може. Да ви задам един въпрос така. Когато бях тренер на Ботев, имаше ли играч на ЦСКА, който казвате искам да го имам в Ботев и обратното сега? Треньор съм на ЦСКА и бих искал да имам еди кой си футболист от Ботев, без това да ви ангажира. Прво на отбор на ЦСКА има и добри футболисти. Не искам да кажем специално некој.
аз искам да направим одбор, тим, одборни дух и след тога ќе индивидуални квалитети фудбалисти да искоче нагоре. Не искам да коментирам то за Ботев. Има добри фудбалисти, али на този момент Ботев има много проблеми, не искам да задаjem повише проблеми аз се надвам да ќе тамо да буде всичко добро и да први матч ќе буде пун стадион и добра атмосфера и добар фудбал, добар матч.